за пробойните, евентуалните такива на предстоящите избори в началото на юни, когато ще гласуваме две в едно на европейските избори и на предсрочния парламентарен вод. Поканихме да си говорим заедно с Стоил Стоилов, изборен експерт и Румяна Дечева, бив заместник председател на Общинския съвет, Общинския съвет Леле, Обществения съвет към Централната избирателна комисия. То след толкова избори, мили хора, О, боже, добре да не. То не бяха местни избори. Да. Не допускахме, че ще стигнем пак до парламентарен вод, но ето какво се случи. А, имаме и европейски такива. Добре дошли и ми кажете, има ли за вас някъде а, наистина пробойн, пробойна или пробойни, а, в които ще се озовем преди или по време на изборите, които предстоят? Ако може да започнем с това, че не само в България, и в други страни ще има съчетание на изборите. Белгия е страна, която е най-близо по ситуация до нашата, която ще имаме на 9 юни. В Белгия ще се проведат избори за Европейски парламент с 26 000 машини, абсолютно аналогични и на нашите. Гласуване само с машини в два от районите на Белгия. Избори ще се проведат и за всичките три района на Белгия, както и за федерален парламент. Тоест, ще се съчетаят всичките тези избори, като само да споменем, че в Белгия в някои от местните листи... Преференциите са до 60 и няколко в момента, не си спомням колко. Тоест, всеки един белгиец с същия тип машини може да я подрежда една цяла листа отгоре до долу. А, и това няма да е проблем. В Белгия днес не се обсъжда как ще изглежда разписките. Разписка разбира се, че има. В Белгия не се обсъжда машините надежни ли са или не са. А, и така, това е Белгия. Няколко други са страните, които в Европейския съюз, които на същите дни ще имат избори. А, избори ще има за местна власт а, в а, седми и осми в Италия и Малта. Да, няма няма така, нужда да ги изборяваме. Унгария да и Румъния обаче ще имат много сложни избори, като мисля, че в Румъния бяха 6 в едно. Така че ние да се оплакваме, че това е много сложно и сега трябва от тук два месеца да Казата, губим врагато. Казвате, изобщо не е толкова сложно, защото другите могат и ние можем. И не само това, и други страни се преценили, знаеки от една година точно датата на изборите, че е по-добре, когато се мобилизира обществото, да се мобилизира и да отиде да гласува заедно. А, това прави една връзка между местната политика, това, което в нашите страни трябва да се случи, за да бъдем по-добре представени в Европа, както и обратната връзка. Ще когато, стигнем и до там. Когато ние знаем за какво гласуваме, как това ще допренесе за развитието на нашата страна. Те спрем малко по-напред в разговора именно на избирателната активност. Смихвам се обаче, гледайки господин Стаилов, защото знам позицията му за машинното гласуване. Очухме и вашата позиция и ще бъде много интересен сблъсък на тези. Господин Стаилов. Виждате, в Белгия даже не коментират и не обсъждат дали е а, прозрачен машиния вод или не. Те Белгия без това. парламент работиха две години. Без правителство даже се оправиха. Сега... Кажете сега. сериозен, сериозно разговора. Ма ние сериозно го започнахме. Аз винаги съм бил на мнение, че решенията трябва да се вземат на база на познаване на фактите. Така. Затова, от гледна точка на фактите, аз се обръщам към политическите партии, а, с това сравнително добро решение да има парламент по време на, на служебното правителство да отменят машинния вод. С какъв аргумент? Сериозен съм като банкомат. Виждам, виждам. Както с какъв казвам? аргумент да го отменят това е машинно е гласуване? От 2017 година до сега, въпреки три задължителни машинни вота, смесени водове, пълно на разписките и така нататък, до uh, избирателния корпус по подписи в избирателния списък гласували е намалял с 1 милион, по-точно 999 813 човек. Тоест, надеждите, че машинното гласуване ще върнат доверието в изборния процес, са провалени. Такова нещо няма. Е, ма имаше ли пък наплив от хора, които отидоха да гласуват с хартия? Доколко е релевантно <към> това сравнение? Много е релевантно, защото най големият стриф е преди първи... Юни 2000, коя година беше? Добре, ама когато гласувахме само с машина, аргументът беше върнете хартията, защото машиното гласуване намали избирателната активност. Върнахме хартията, избирателната активност не се повиши. Защото, Факти? защото Факти. това не са механични неща. Сега, още един аргумент. В България последните касирани избори от Конституционния съд са няколко секции в Турция. В коя година? 2009 година. От тогава, нито една партия не е излязла на съдебно е, на трасето на състезание пред е, независим съд, да докаже, че всички тези нарушения, които вие с голямо удоволствие снимате и показвате по 100 пъти, са довели до е, изкривяване, манипулации на изборния процес. Аз също съм говорил на тая тема. Но това, че има в България 20, 30, 50 секции, които са правени щуроти и да ги покажете по 100 пъти, това не означава статистически аргумент да харчиме по... До сега за 6 избора са похарчени според Института за развитие на публичната среда, 113 милиона и 300 хиляди лева. Давам ви обаче, Или Или по 18... По -18... Дечева, само секунда ви връщам топката на вас. Или по милиона 18... на да избор, да само за слугуване на машините. Сега, тук две неща искам да обсъдим. Накратко, ако може да отговорите, за да върна думата на госпожа Дечева недействителните бюлетини намаляват. То ги няма, когато се гласува с машина. Момент. И за тези видеа, за които говорихме а, сега с вас, по отношение на, мисля, че Мао Рад беше да, в Северо-Западна да, да, да. България, други... тук искате ли да напишем за еди кой, за еди кой, за за заключва се вратата и така. Вие казвате това нещо, медиите го повтарят многократно, но това не означава, че се случва във всички секции. Факт. Обаче буди опасения че може и да се случва някъде Какви върване? опасения боли, когато имаме а, избирателни секции с 15 гласоподаватели, в които има 7 член на избирателна комисия, номинирана от различните политически партии. Ами той е в малорад е така, най-вероятно, с различни членове, ами от различни формации, Ама но... се случи това. Така, Дай тук да напишем заедно. заедни. Като на другия път от ЦИК, попитайте ги колко а, админи... актове за административни нарушения са написани по избира... изборния кодекс към членове на секционни избирателни комисии, които а, не са си вършили работата. Питайте прокуратурата какво става. 6 месеца те разследват малорад и още там а, подобни секции. За 6 месеца хората намират пране на пари, митнически нарушения, убийства се разкриват за 6 месеца, а ние не можем да а, а, завършим съдебната процедура срещу някакви дребни мошеници, които са дописвали. Добре, връщам думата на госпожа Дечева, за да, за да отговори на някои от нещата, които казахте, защото виждам, че има какво да, да добави. Добре. И разбира се, за недействителните бюлетини ще се върна пак към вас след малко. <към> Недействителен вод, машино гласуване, това, което каза господин Стоилов. За тези 900 и колко хиляди? Ами казваме, недействителният вод е паднал само и единствено, когато имаше задължително машинно гласуване и избирателите бяха подгонени който иска да гласува да мине само през. Не е ли позитив това? Не е позитив. Как няма недействителни е бюлетини? Не, не е. От хартиените бюлетини бюлети... няма спадане. Добре, госпожо Дечева. Понеже си подхвърлих така много теми, ще си опитам малко да, да, да пособера. Начинът на въвеждане на машините е, беше порочен. А, не става дума за това е или не е надежден машинния вод. За мен това а, не е въпрос. А, въпросът е за това, че а, решението беше от днес за утре, а, при отсъствие даже на машини. И ние точно с господин Стуилов трябваше да ходим а, една седмица а, за едни първи местни избори, да покажем как се гласува с, а, с машина, а, като подготовка за изборите на 11 юли 2021 година. Но а проблемът не е в машините, проблемът е по начина по който а, се прилага а, целият а, изборен кодекс по това, че ние така и не знаем точно какви са хората в а, тези избирателни списъци. Ние знаем едни секции, в които не могат повече от 20% да гласуват, защото другите хора не са в страната. Това са предимно а, централните градски секции в София и другите големи градове. А, ние знаем за различни трупащи се проблеми, но ние нямаме одит на и процеса, а Основният проблем за това, че имаме намаляване на активността, е, че с обещания за демокрация идват а, да управляват нови имена – но а, няма а, демократичен процес в а, включването на нас на обществото в а, онова, което се случва в страната. Ние сме изключени. А, променя се конституция без никакви консултации. Променя се изборен а, процес, не само кодекса без консултации. Всичко се прави от едни хора, които някъде се разбират, а, поделят а, влияние а ние отсъстваме. Добре, Това е основното. Дайте само конкретно да. за машините. Вие имате ли съмнение, че машините не са достатъчно, казахте, и аудитирани, проверени, не са правени анализи и има някакво съмнение, че нещо там не е редно с гласуването и могат да станат машинаци. Това е едното. И второто е за недействителния вод, за да. върна Никакво към съмнение нямам в машините, но е задължително да има такъв вод, какъвто се прави за машини. Дали става дума за България, дали става дума сега Индия uh, отива с няколко милиона машини и ще започват гласуване, което ще продължи uh, месеци. Има начин и трябва да има начин тези машини да бъдат аудитирани. Остановяването uh, uh, на съответствието, което се прави в България по установения uh, ред е uh, гаранция за мен е напълно достатъчна гаранция, за да може да разчитаме на тези машини. Но те могат да бъдат отворени и за по-широк кръг. А, даже диктатори като Мадуро не си позволяват да ползват машини без да има одит, при това вършен от външни. Кой а, трябва структури. да го прави вън, външна а, компания. Не, всеки, който а, излезе и покаже mm. начина по който ще аудитира, покаже какво ще аудитира, по каква методика, да се види, че методиката му не се държа рискови за а, целостта на машините процеси и произвежда един доклад, който винаги задължително е публичен, в който се казва, ето ние аудитираме това, например, дали може да се да. предават Добре. данни от машините, а за не веде действителните Едно гласове. Изречение. Няма машина, която да може да произведе невалиден вод, но има машини, които в България произвеждаха съмнителен брой разписки, поради това, че Централната избирателна комисия реши своеволно да промени хартията извън спецификацията на производителя. Да. Господин Стоил Така, а, за съжаление, след три общински вота с по 15% недействителни гласове, едва Обществения съвет преди около месец направи един анализ и една група в Нов Български университет. Оказва се, че над 80% от недействителните гласове, които а, ги има в България, се дължат на неграмотни избиратели. Или не са попълнили а, партия, или попълнили само. Uh, преференция и така нататък. Тоест, uh, <coughs> без усилия да ограмотим избирателите, ние се хвърлихме на едно харчене, което аз ви казах, за всеки от тези 6 избора има по 18 милиона лева по харчене само за обслужване на машините. Така. Сега, за, uh, за недействителните uh, гласове uh, това мога да ви кажа. Не са основание за, за, за э, прилагане на машинния вод. И второ, когато се въведоха машините, в 2019 година аз ходих при водсмана, писах писмо на ЦИК, моля така и така препройте поне 30% от э, контролно броене. Те ми написаха, че така не се прави, господин Стоевов. Не се позоваха на закон, Просто не се е, прави. Сега пък броим сега... разписки разписки. Машините са принтери. А, а, за 5 години не машините станаха Протокола, вместо да улесни процеса, затруднихме го и си броим пак хартия. Така, ето за това аз мятам, че машините си изживяха времето, не допринесоха нищо, няма никакъв проблем да се спрат, да улесним а, секционните избирателни комисии и там няколко промени могат да се направят. Малко да се пипне бюлетината, да стане по-разбираема, да се съкрати изборния ден, да не 13 часа, да свършва, да речем, в 5 часа след обед, да се спрат а, тези а, медийни пакети, които се дават на едни партии или липути, които събират а, по 0,0 и не знам колко процента. По-малко гласове някои от тях събират, отколкото а, подписи са представили в ЦИК. И още няколко неща могат да очовечат изборния процес. Добре. Госпожо Дечева, Категорично <към> против е занимаване се с отваряне на изборния кодекс, промяна каквато и да било, дали да се спират машини или да се въвежда каквото и да било. Напълно достатъчно ние да имаме а, разписки, които могат да бъдат отпечатвани от машините. 30% не знам въз, възоснова на какъв а, анализ, на каква добра международна практика е. Нормалната практика е между 1 и 4 процента. В Монголия бяха 50 когато се установи. Между 1 и 4 процента и в момент на установяване на, на съответствие този процент може да се качва. Но 1 процент вече дава достатъчно надежна информация за това дали е сработила проверката на произволно изведени, изведени а, секции. Онова, за което а, много се надявам да разговаряме от тук до 9 юни, е какви са онези политики, които нашите 17 избранника ще защитават. Те дали ще се занимават с повече администрация в европейските институции или ще се занимават с качеството на този европейски живот, което ние дължим на 366 милиона избиратели, които ще гласуват на 6 юни за Европейски парламент. Много ми се ще да знаем тези имена. Не някой може би в онова квадратче, а ние да носим отговорност по европейските политики, които касаят и нашата страна. Касаят нашото замеделие, касаят изхранването на страната, качеството на въздуха, качеството на нашия живот. Ние имаме отговорност към Европейския съюз за това, че сме страната с най-много бедни. Най-голямо неравенство в Европейския съюз има в нашата страна. Ние разваляме показателите на Европа. Ако ние малко се стегнем и в тази предизборна кампания, спрем да говорим за машинки, бюлетинки и всички останали технологии, а се съсредоточим на качеството на избраните от нас кандидати, ние ще бъдем с принос в, измежду тези 720 човека, които ще изберем. Нашите ще бъдат само 17. Но ако ги изберем качествено, ще ги срещаме. От моето обикаляне по целия свят през последните 5 години не съм срещала никъде а, български а, евродепутат, който да е оставил а, дали на място, дали по някакъв начин чрез политиката си въздействие върху целия свят, а ние като Европейски съюз, граждане на този съюз, които плащаме данъците тук, ние сме най-големият подкрепещ финансов механизъм за демокрацията в света. Благодаря ви, госпожо Дечева. Финални думи, господин Стоилов. Финални думи. Две неща искам да кажа на секционните избирателни комисии. Това че слоят е партиите да слушат. Накратко, нали? Накратко. Да. Първо, всеки член на секционната избирателна комисия трябва да знае колкото знае председателя. И да си вземе... Възможно ли е това? Извинявайте, ама понеже сме показвали пак да кажа, че тогава да не подписва протокола или да се маха оттам. На един избор и наскоро може... нямаше е, начин да говори нито да чете човека, който беше член на СИК. Госпожо Нинджова, не да. може седем души да се подпишат под един Абсолютно протокол. Абсолютно съм съгласна с вас, господин когато отиде Стелев. този протокол в съда, седята ще кажем, ви даже едно особено мнение да, нямате. Да, така е. Но Няма питам, да гледам... вярвате ли, че това нещо може да, да се случи? А, и а... може би трябва да се държи отговорност на политическите формации, а, които изводят тези членове. Ама точно това, това да партии, като избират, да избират даскали, адвокати, прокурори и други хора, които ще дадат авторитет. Дали ще има желаящи обаче? Второто нещо което искам да кажа на същите избирателни комисии. Ей тая хартийка, която излиза от урната е свещена книга. А Колеги, моля само да приближим за кадъра, се. за да. А, става въпрос за бюлетината. Само Т да кажем, това копия от кога е. Не е, Мак... не е сега за предстоящите мини. Това е да иллюстрация само, иллюстрация, не е за предстоящите. Да подчертаем. Те още не са готови. Да. Това, което излиза от бюлетината е свещена книга и никой член и никой няма право да пише върху него, да допълва да маркира, да слага втори знаци, да сгъва да... и да изяжда. Няма право. Благодаря Нямат ви, правило. колеги. Второто нещо, което... Тоест, едно нещо към избирателите. Уважаеми избиратели, не може 15% от българското население да са малоумни и да не могат да попълнят правилно този тъпостойчив документ. Затова, като видите такава бюлетина, Първото нещо, което трябва да изберете е политическата партия, защото това прави гласа ви действителен или недействителен. Това нещо трябва да се го набиете в главата. Чак когато изберете политическа партия и сте много сигурен, че искате конкретен човек от тази партия, която вече сте избрали, да ви представлява, отивате на номератора с преференциите. Да дам един пример. Финал. Финал. Партия на красивите водещи телевизионни. Избираме я тука. И ако искаме госпожа Лора Енджова да ни представлява, защото някоя баба Яга е сложила на 15-то място, тогава маркираме тука числото 115. Защото знаем, че зад него се крие конкретният кандидат. Благодаря ви за нагледяващия пример <сък> и партията на водещите на изречение. Последно да. няма как да навидам. Да като дама От нас зависи. Ако е, продължим да ходим за гъби или да намираме каквото и да било друго извинение за неназмена е 9 июни приорните, а, ние сме виновни и ние трябва да понесем отговорността. Благодаря ви много. Още веднъж ви благодаря. Те първа ни чакат разговори с вас, така че подгответе се, зареждайте батериите, защото подозирам, че много колеги ще ви търсят за, за анализи в следващите два месеца. Хубав ден и седмица. Удоволствие да сме ваши гости Благодаря ви. и зрителите. Благодаря ви. Реклама сега, уважаеми зрители. Веднага след това продължаваме да анализираме всичко това, което се случва в България, в политиката, но ще се фиксираме точно на финансовата политика, защото э, се наложи една забрана, наложена на финансовия министр в Оставка Сен Василев, да харчи пари от бюджета. Какво точно означава това? В каква рамка се позиционира министра в Оставка след това решение? Ще си говорим заедно с професор Гарабет Минасян и Ливомир Дацов.